Земята. Тя е древна, необятна и носи тайни по-стари от самото време. Носи изпитания, но има един народ. Народ, който не чака съдбата си, а я изковава. Това е Велика България. Това е нашата история. Тя започва в началото на 7 век. Безкрайните степи. На изток река Кубан, на запад река Днепър, на север река Дунец. Ветрове, носещи прах. Народ, роден в движение, ковачи на оръжие, повелители на коне. Те не просят, те не се молят, те не се покоряват. Тяхната дума е закон, тяхното име е вечност. Това е Стара Велика България. Тя представлява военно-племенен съюз на прабългарите. Но нищо велико не остава непоклатимо. Представи си, че светът, който познаваш, рухва. Хазарите настъпват, градове горят, бащи загиват, братя се разделят, кобрат е там, гледа синовете си в очите, не им дава злато, дава им избор, оставя им чест, завет за ново начало. Хан Аспарух напуска Велика България заради силния натиск от страна на хазарите, номадски народ, който настъпва от изток. Заедно със своите войни и техните семейства, той се отправя на запад, за да намери нова земя за установяване. Придвижвайки се, те достигат до устието на река Дунав. Дунав, разделителна линия между царства, между минало и бъдеще. Тази нощ тя е нещо повече. Тя е последната бариера. Хиляди души застават на нейния бряг. Лицата им са прорязани от умора, но в очите им пламти решителност. Те не носят богатства, те носят нещо по-ценно. Своите мечове, своята чест, своята вяра. Студените води обгръщат бронята им, но в сърцата им гори огън. Те не са бегалци, те са завоеватели. Аспарух е техният водач. Не пита дали трябва да продължат. Той знае, тази земя ще бъде тяхна, този бряг ще се превърне в дом. Това е началото на България. Аспарух избира местността, известна като Онгъл. Това не е просто място, а естествена крепост, обградено от дълбоки блата и разклонения на Дунав, които осигуряват естествена защита и възможност за контрол на цялата околна територия. Онгълът става убежище за неговия народ и отправна точка към бъдещето. Веднага след прекосяването на реката, хората на Аспарух издигат здрави укрепления, приготвяйки се за неизбежна битка с могъщата Византийска империя. Аспарух не оставя съдбата на своя народ на случайността. Той превръща земята в оръжие. Той не строи крепост. Той е създаван. Онгълът е повече от убежище. Макар и начело на 20-30 хиляди бойци с скромно въоръжение, се изправя срещу двойно по-голямата и отлично въоръжена византийска армия на император Константин IV. Византия изпраща своята армия, уверена в победата. Българите нямат стени, нямат градове, но имат нещо, което никой император не може да предвиди – несъкрушима воля. Онгълът се превръща в капан. Калта става оръжие, блатата – съюзници. Но българите компенсират с бързина, ловкост и неочаквани удари, печелейки решаваща победа срещу могъщия враг. Тук византийската конница няма сила, няма скорост, няма изход. Всяка пътека е скрита, всяко движение е наблюдавано. Тези, които се осмелят да нападнат, вече са изгубени. Аспарух използва земята, познава нейните тайни. Византийските войски се разпадат, бягат. Те не срещат варвари, те срещат несломим народ.
Този ден не е просто победа. Този ден е раждане. България не се е появила в хрониките на някой чужд цар. България се е да извоювала с кръв, с меч, с непокорство. Един документ с подписа на византийския император бележи нещо, което хиляди български мечове вече са издълбали в историята. България съществува, но една държава не е просто граници. Тя е дух, тя е народ. Прабългари и славяни, два свята слети в едно. Един език, един закон, една съдба. От този ден нататък никой не може да отрече истината. България не е просто нова земя. България е нова сила. И тази сила няма да угасне никога. Тази история не свършва тук. Тя продължава с теб. Ако се гордееш с този народ, сподели това видео с приятели. Заедно можем да пазим духа на България жив.